Здравейте! Днес ще си поговорим за това, защо хората не искат да работят с агенции. Все повече в практиката си наблюдавам, че хората предпочитат сами да публикуват имота си и сами да го реализират без брокер. Защо това е така? Според мен голям процент от тези хора в миналото си са попадали на посредници, колеги, които не са се отнесли коректно с тях. Аз самата също съм попадала на такъв тип колеги. Мога да дам примери за това. Наскоро получих ексклузив за къща в близост до Бургас. Случайно попадах на обява на колеги, които също рекламират въпросният имот. Разбира се, обадих се, за да помоля да премахнат обявата от сайта. Отговорът им беше следния. Ние няма как да изтриеме обявата от системата, трябва лично собственика да ни се обади, да потвърди, че имате подписан договор с него. При което аз се съгласих. Казах си окей. Но появи се в мен едно любопитство и зададох въпрос. Извинявайте, вие от колко време предлагате имота? И те ми отговориха, че го предлагат от 2 години. Тогава аз им предложих лично да се свържат с въпросният собственик и да го попитат дали аз имам договор подписан с него. При което отговорът им беше, че те не знаят телефонният номер. Да, точно това, което чувате. Бях изключително озадачена, като изключим факта, че аз имам ексклузив към този имот. Да предположим, че аз съм един клиент-купувач и случайно попадам на тяхната обява. Свързвам се с въпросните колеги и искам да осъществя оглед. Тогава как ще се случи всичко това? С цялото ми уважение към всички колеги, уважавам тези, които са постигнали много и са успешни в бранша и само мога да се уча от тях, но за съжаление има и такъв тип колеги, които пълнят портфолиото си с над 1000 обяви. Освен, че тези обяви най-вероятно не са актуални или са фалшиви, като се ползват снимки от стари обяви. Първо, да се върнем на въпросният случай с ексклузивният договор за къщата. Задавам си въпроса, при положение, че те не знаят телефонния номер на собственика, т.е. те въобще не се интересуват какво се случва с този имот. Отделно няма обратна връзка към този клиент периодично да се обаждат, да го информират, какви обаждания има, какво трябва да направим за да подобрим самата реализация на имота. Не, няма такова нещо. Исках да кажа още един пример. Наскоро ми се обади една моя позната. Беше доста притеснена. Преди 1 година е закупила апартамент в Бургас и в момента го дава под наем. Случайно наскоро попада на обява, където вижда нейното жилище за продажба. Опитах се да успокоя по телефона. Жената просто беше обезумяла и ме пита какво да правя. Те нямат право да ми публикуват апартамента, аз не го продавам. Какво правят въпросните колеги? Използват стари снимки от обяви, които са били публикувани преди известно време. И разбира се, клиента-купувач попада на такава тип фейк обява, звъни на въпросната агенция и разбира се, отговорът е следния. Благодарим ви, че се обърнахте към нас, но тази обява не е актуална. Ние ще ви предложим други оферти, имаме много оферти и така нататък. И разбира се, номера на този клиент се запаметява в системата на въпросната агенция. Започва едно звънене всеки ден през 15 минути, ако може.
занимават клиента с обяви и оферти, които са извън неговите критерии и така нататък. И единственият изход от този клиент да се спаси е просто да ги блокира. Не мога да си обясня защо има такива колеги, които работят с такива методи на работа. Нима това е полезно дори за тях. Замислете се. Аз ако съм един клиент-купувач и конкретно съм задал критерии за моето търсене, в момента, в който ме заведат на един или два апартамента, които въобще не са с моите очаквания и критерии, аз автоматично повече няма да искам да работя с тази фирма. И тук идва въпроса. Защо такъв тип колеги губят времето на клиента и, разбира се, своето време? Нима това е в тяхна полза. Смятат, че рано или късно хората няма да научат как работят. Нима за тях е по-важно да мислят за бързи пари, да бъдат като едни подвижни калкулатори и само да пресмятат крайния резултат, колко комисиона ще вземат и едно отключване на апартаменти до там. Не. Това не е самата истина и затова по принцип хората не искат да работят с нас, защото те ни възприемат точно като такива. Ние не сме, поне казвам, част от нас не сме такива. Ние трябва да сме консултанти, ние трябва да работим в полза на клиента и трябва да спечелим доверието му, за да можем да бъдем успешни. Ако клиента ни се довери, ние няма как да постигнем мечтания резултат. И не мога да си обясня защо има такива колеги, които продължават с такива схеми. Защото има една приказка, един клиент може да ти доведе 100 клиента, но може и да ти изгони 200. И лично за мен, аз с това видео не искам по никакъв начин да визирам себе си като супер успешен брокер. Напротив, имам още много да уча и уча се от успешни мои колеги, които наистина им се възхищавам. Едно съм разбрала. По-важно от името ти няма. И когато работиш по този начин, рано или късно наистина хората ще разберат за теб и няма да искат да се обръщат и да работят с теб. Името е много по-важно от всичко останало. И повярвайте ми, доста трудно се гради. Но когато си постоянен, последователен и си коректен с хората и когато им вдъхваш доверие, рано или късно ти изграждаш едно добро име. И тук не говоря само за имотния пазар, а като цяло човек с каквото и да се занимава, каквото и да работи в дадена търговия, ако той не е лоялен с клиентите и не работи в полза на тях и не е представителен, най-малкото което е, как би успял? Това е, което исках да ви кажа. Най-вероятно ще получа доста негативи, но честно казано не ме интересува. Отдавна исках да го направя това видео и който от колегите е съгласен с мен, може да ме подкрепи, а за тези, които не са, още от сега мога да ви помоля да ме изтриете от приятелство или да не ме следвате. Благодаря ви. Хубав ден!